Изправени сме пред абсурдната ситуация, пред поредната умишлено предизвикана криза в София. Поредната умишлено предизвикана криза и подготовка на поредната голяма далавера. И проблема с фирма Новера става проблем с фирма Далавера. Мога така да се изразя. Изправени сме в една поредица от действия от страна на кмета Борисов и неговата администрация, с която се прави опит да се овладеят всички финансови потоци в дейностите по чистота и да се сложи ръка върху тях. Знаете, групата съветници на БСП алармира за това, коя ще бъде фирмата, която ще бъде избрана за 5 района, австрийската фирма Зауbermacher. Тогава стана поредния скандал. Сега в момента това е развитието на този процес, който в крайна сметка ще свърши с това, че общинската фирма Чистота иска под милия претекст да направим общинско дружество, ще превърнем Чистота Искър в касата на ГЕРБ, може би касата за изборите на ГЕРБ, на която без никакъв контрол от страна на Общинския съвет, без никакъв контрол на гражданите, ще бъдат определени подизпълнители, ще им се възлага големи обеми работа и ще бъде сплащано на тях. Нещо, което наблюдаваме към момента с подизпълнителите на Чистота Искър и в крайна сметка ще бъдем свидетели на поредния екшен в София, в който гонейки вълка, ние плащаме на вълка. Това прави Борисов. Гонейки вълка, в крайна сметка искат утре в понеделник ние да приемем едно решение, в което да платим на вълка. Всичко това, което изреждам до тук, е една малка част от аргументите, които не остават нищо друго, освен да помолим кмета Борисов да се оттегли от кметския подпис. Сега да спасим града от кмета Борисов винаги му трябва враг. Ние смятаме, че кмета трябва да се изпълнява за този. Няма той в момента е кмет на София и има пълно мнозинство. Кажете ми той напред. Да се реши или да направи какъвто да правим да има пълно мнозинство. Само трябва да припомня, че ние сме внесли доклад за развалянето на бюджета в януари месец 2010. Тогава кмета Борисов каза: аз изгоних вълка и дойде и хората. Изгоних са, ето следихме вълка. Тя се каза, че вълка продължава да спи. Аз ви казвам какво става в момента. Той продължава да се спи, тъй като хората, които са го докарали, ние на тях плащаме в момента, да искат. Затова молбата ми към всички вас е просто ние, вие като медии да ни този големия цирк, в който навкарват, просто да се нужда да информираме обществото за какво става въпрос. Става въпрос за много пари и става въпрос за контрол на тези пари от страна на Борисов и фирмите около него. Чистени, интереси на града са неща, които Знаете, годишната задача на София по сметосъбиране и сметоизвозване е в порядъка на 70-80 милиона на година. Само тази част от дейностите по чистота. Трябва да припомня, че Чистота Искър е оператори на депото в Суходол, където има редица нарушения. Също трябва да припомня, че Чистота Искър спечели обществената поръчка за возене на балите без да има 2 камиона. За тях също ги възлага на други фирми. Ние съвсем скоро време ще ви предложим една сметка да ви покажем размера на сумите, които минават през Чистота Искър и се транзитират до частни фирми. Господин Балчев, ви кратък въпрос от войника. Сега стана ясно в пресконференция на Новера, че целият този цирк е да се наместят фирми, които ще чистят 2-3 пъти повече. Нали до сега за това говорих. Целият този цирк е да се усвоят средствата от фирми, свързани с Борисов, ГЕРБ и посочени от цяло. Това ще продължи този цирк. Който Борисов до изборите, след това нещата ще стигне. Вижте, цирка в София продължава както той управлява. Кой въпрос не сме стигнали до това положение. Борисов може да управлява само в ситуация на криза, когато някой му пречи, когато някой е против него и когато той е спасителен. Той в момента е мисията. Той в момента е Робин Худ, който е дошъл и гони мутрите от София. Кой ги доведе в Ние не искаме да участваме. Утре няма да